Здравейте, тук потребители на YouTube, V-Box, аз съм Drunk Killer Hicks, а тук при мен е Свет Людов на Best, както и What the Fuck. Чакай да спра сервера. Но тук е продължението ни. О, какъв е тук? Брайн Маншен, обаче тъй като имаме огромен лак сервера, ще бъде спрем. Тук е. Не, наистина, ма и него този лак ужасен е. Не може да се търпи. Знам, бе. Ма и ние игрите, ми къс знаеш, ма и ние. А то сме 50 игри, на бас му се франи има най-малко 20. Които не ги има. Даже и ме, даже и така, даже не знае дали ги има. Една скрипа, омраци има. 2-3 спайдърмена има. Че какво ли не има. Ма и ние, за какво са ти като ни ги нямаш? 2-3 спайдърмена, Half-Life, CS, напълно. Уоу, намерих тук някаква стаичка. Бос файт. Бос файт, Бенета, The Witch. През... О, да, тук той часа малко. Първо, преди да започне... Спайдърмени, майдърмени, защото... Скоро ще играй. Не, не свърши сега епизода. Той, днес аз съм почнал на ново. Добре, ще паузираме за малко и докато той се оправи сервера. Трябват ли се сега? Добре, трябваше да направим малка пауза, за да видим на... Не, не ми трябва да се живота. За да изтри тя... Да изтри WTF безкрайните си игри. Не малка пауза, ама айде сега. Айде малка пауза, защото така показва... Ни натискаме копчето, че се телепортиш автоматично. От нени един час стъйч. Айде! Тук ще бим някаква миризлива вещ с пута. Как влязахме? Светлото автоматично се телепортва. О, вижте, Джиня! Айде да я разбим. Не ста. Е, на адвенчър мод сме. Еми, автомат... Ето я! О, ето я! О! Умри! Мая са без нопки. Гадна мръщава. Един по един! Един път ме удари и ме уби, ама аз бях на две сърца. Оцелима? О, това е някаква такива малки зомбита с мутики. Не виждам аз. Оцелима с някаква отровна, някаква отваря и виждах всичко приближено и то... О, оцели с отваря на болката. О, стига ме. Ти зомбита. Тука. Отрова 20. Зомбита. Бягай, бягай, бягай. Виж какво те гонят! Лак! Иди, бе! Наврете си го ударя, бе! Малки зомби, та войници! Ти ли си ги наврете или къде си ги наврете? Двама поемат вещицата, става ли? Таман чак да я ударя, тя да ме уби! Не виждам! Като цъкнеш кътърала, нали знаеш какво става? Мене точно с такова се отварям, а отзели всичко го виждам твърде приближено. Имам чувството, че този бос ще бъде. Живот, живот, пълн живот. Имам и опит, няма. Айде, пълен живот имам. Вещи са миризлива. Коста, а? Айде, аз почвам да я бия. Един по един я бим. Другите двама поемат миниосите, както миналата сте. Причиснах я, давайте от другата страна, един да ми помогне. Причиснах я, сега бийте до безкрай, другия ще... Ма ти катаства! Бийте са, нищо, да бий живот. Пара на махане там, махаме към. Влезе надолу, бягай ми, бягайте на всички страни. О, на слабостта, отровата... Слабостта, оцелима с отрова, слабост, всякакви такви гадни. Аре, тук е, тук е! Аре, ти ще бъде епичен бос файт! Аре, стига е, то отгоре някакви разпределители. Отгоре някакви разпределители не замерват отвари то. То са, ти не може да бъде избър. Успях да их максимален живот, колкото може. Аз я бия, чайче. Сега някой друг да поеми, че съм на малко живо. Ма ти гънке! Мога да мери пак ноги! Ма ти гара стига, бе! Да мани се оправи магиката, аре пак! Аре, пак ми лаги, бе! Ма, че ли си? Аре, дропвай
Васенянка като. А, цел нам с някаква гадна отваря, виждам всичко твърде приближено. Гледане. От цяла с някаква отваря гледане са каза. Гледай, разбих си оглата и меча. О, убих я! Дропна! Шет, гледани, гледани и скорост. Шет, не виждам. Взех прах от сиян. Чуйте, взех прах от сиян камък и някак. Стигай! Шибам огледани. Ще наебам тук. Бенета. Хирубайн се из Бенета, Бенета. Нещо такова. О, виж че кой дропна. О, стига, бе! Виж ги сега, бе! Виж ги, бе! Златни къшей! Виж че кой взех? Е, вземи тези панталони, здрави са. Аз нямам бешки. Един въпрос, сега на къде? Тук ли? Сега трябва да убием босът, който се казва... Ти си избери. За то да меч или Ариета да спайдър? Паяк. Добре, следвай му. Шакай се, махува, шакай се. Трябва ни малка почивка, за тези вещи си гадните. Тя такви сгадни. Само една беше, само една. Само една, ма виж как ни попиля. Всичките ни... Сега, ела тук да има зомбарчета. Чакай, тук има горе някакви. Откъде е най... Това... О, твой път зомби тръгнал да ни би с такова... Хубаво, с 37 гигабайта. Едно зомби почнало да ни би с едно пили такова. Хубаво, не те виждам. О, те са невидими! Уау, спаднам от привендетата. Аз намерих диамантен меч. Трябва да е... Малко зомби, кой... Какъв е то шанта е, ама? Аааа! Човек пък ти лага в сервера. Да... Лаги, бе, Теодоре. Добре да си къде си ги изстрел. Отивай спайдър, ме на месец спайдър, ме на каза, ти ще си големи игри. Изтри маско. О, намерих боса за паяк. Нищо няма сега да биш, не тръгвай, не влизай. То с не е паяка. Тук аз тук се бия с някакви... Чиквите, ония. Аз се бия с някакви... Върля пламът си. Айде, айде се бия. Айде, чакай сега, ела, че тук применеч. Е, къде е паяка? Аз ще ви помагам отгоре. Един враг трепа. Едния баш помагам. А, тъй, някой този дед го би отгоре, го подпуха, браво. Аз бия. Горе. Имам диамантен меч, кой го иска? А? Ай, да, вземете, разберете се там, обаче аз сега... Е, аз не. Нарочно бива. Тоня ще се дам въздух, Тоня хамни. Не ми трябва да идва и тук. Качвам се, но имам лак от... И аз? От на Теодор мен умния сърба. Тук ето, Кортона. Ти ми стажа, ако не отлаш какво е. Ари. И... Почва се. О-о. Нали? Ари, стой, чакай ти, ти ли? Той го пусна. Кога не пуса телепорташ автоматично? Тук са някакви... Ако не лаги, нали? Лаги ми. О! Нещо ме удари, някой ме удари с Уитнар! Един скелет, Уитнар. Бил съм с теб. Бай, о, команди. Бай, бай, ти ли ме хора с бутики? Това са едни такива, бе. Някъде съм, не виждам нищо, имам слепота. Някой съм, you can you see me now? Ах, как са те силните, бе. Глигай тук. Ще си подменя меч. Особено в флагове сървър. Вас ви бия, дето. Гледай, какъв флаг имаш, че бе?